Очевидното ви го казах в началото. Хиляди, стотици хиляди хора с произход от Република Македония са дошли на територията на България, създали са семейства, живяли са, развили са в професиите си, станали са журналисти, депутати, министри, има премиер дори такъв. Няма значение. Нито на един от тях не му е минало през акъла. Те са хиляди хора, господин Стойков. В много години не му е минало през акъла, че той е малцинство македонско в България. Всички не именно, но много именно. Ти искаш евентуално... по затворите през комунизма, защото са македонци. Не дайте Ти така. искаш да кажеш, че всичките тези хора, интелектуалци, политици, общественици, писатели, поети, учени, музиканти, Кундурджи да са пак... никой не се е сетил. Как сега? Това е господин- унизителното в цялата история на Балканите. Един българин тук, Аз не съм българин, извинете. Аз съм един българин. българин с българско име Стойко и така нататък, да се отрича от българския род Това е клевета на и да гони Вижте сега. и да гони по Михаля някакви чужденци, които да му Не, вие обясняват илюстрирате много добре негативизма спрямо македонците. Значи, аз не съм българин, какъв баща ми не македонец е си ти, бе? българин, И бе, извинявай, дядо ми бе. не е, и също така и прадядо. Абе, моля, жалко, че баба ми почина, ще не ви си откарам тук никакъв да ви македонец, кажа. защото... Кой сте вие, че да кажете? Защото... Ти не си роден преди 20 години. Господин Стойков, господин Стойков, Колко моля също? Какво Като срамувате Александър се да сте Македонски. българин? Ти се срамуваш да бъдеш българин. Как не те е срам просто? Аз се чудя. Ама вие така го казвате, аз не съм българин за плом. Защото ми каза, че аз съм българин, отрича, че съм македонец. Това му казах. моля те се, бе. Нека да се Аз съм тракийка, Какъв си например, по македон? происход, ама това не ме прави по-малко българка, даже повече. Нека да се Как няма нищо? нищо. Има добруджанци, има тракийци, има македонци, има мизийци, има всякакви Как се хора. отнасяте с македонците в България? Този край негативизм. Да, разбира се, имате думата. Как не те е срам? Просто аз не мога да ти говоря и на вие на тема. Ма ти може да се чувстваш и японец, бе. Но си българин. Чакайте сега, ние в момента пак се върнахме в историята. Дайте да гледаме днес. Такива Това се родоотстъпници. опитваме да С гледаме. такива родоотстъпници не мога да бъда. Моля ви, тишина на масата. Колежката, нека да иде. И аз си задавам въпроса, защо днеска това нещо се прави? Пита се Защо? другия въпрос. Каква е Това са идеята? вече няколко Кой ви колеги. дава парите да издавате два Каква е вестника и идеята? едно списание? Каква е Не, идеята? парите да ги оставим на страни. Чакайте сега малко. Вижте. Че струва това нещо. И отговора, само завършвам. Отговора завършвам, повече не особа. Защо го правят именно днес? Защо именно Това е днес? въпроса. ООН е Нали? експерт на ООН. Защо вместо да се гордеят, че толкова много македонци са ръководили българската държава, са участвали в управлението на държавата, са били наши писатели, като Димитър Талев и така нататък, дошли оттам, да ги уважават, да ги носят на ръце, паметници да им издигнат в Македония. Момент, да ви издигнат паметници в Македония. Вие, всичкото това е скрито от гражданите днес на Македония. Те нямат никаква информация за това. Никакъв Димитър Талев не се учи в никакво македонско училище. Приведаха Никола Апцаров Остави интернет. на македонски. Чакай се. Хора контактуват чрез интернет. Нищо не се. Вие не учите Димитър Талев в училище, Кои сме например. тия? Не, аз съм учил в България. Македонци. Кои вие говорите? Говорят тези македонци, които ти се смяташ. Вие Така. представлявате. Става Нали, дума как за другата представлявате? част от македонската И държава. аз си задавам въпроса, защо го правят това нещо днес? Плащат им И добре. моят отговор, моят отговор е много Това не е прост. вярно също. Как да не Ако такива хора, като господин Стойко, успеят по някакъв начин да дигнат шум, да докажат, че има македонско малцинство в България, Сме доказали вече. онези пък в Скопие, Целият свят. онези Само в тук не можем да Скопие, обясним. онези в Скопие, политици и прочие, ще имат основание да кажат, че са македонска нация и отделен народ и нация. Така.